Има места, които не просто се строят, а се превръщат в бъдеще. Представяш ли си, след година тук ще мирише на кафе всяка сутрин? А вечер само звука на щурците и без да има кой да ти гледа в чинията. Казват, че женската енергия превръща една къща в дом. Тук вече усещам. И най-хубавото, всичко може да бъде точно така, както ти си го направиш. Тук ще си направя най-хубавата къща, като порасна. Едноетажни къщи в село Велика. Простор, светлина и основа за дом, който ще създадете по свой начин. За сега сме само на груб строеж. Но всяка мечта започва точно така. И всяка мечта има къде да порасне. Ако и вие си представяте вашия дом тук, Заповядайте в село Велика.